Здравейте, пичове! Съм Захар Иванов и днес смятам да поиграем малко на ето тази играчка Play Skipper. Трябва да се обърне този екран. Играчката е много интересна. Аз тук съм на много висок левел и тя е супер яка. Ето на 66 левел съм. Това е моя играч. Няма други играчи, но има апдейти на оръжията, на патроните, това дето стреля ракети, това нещо дори не знам за какво е, армърът, който това е следващият армър и допълнение за пушкалото. Тук имаме бомбички за хелт, имаме и времева бомба, която спира времето на терена за няколко милиарди секунди. Но пак е приятно. Умри. Добре, спрям да говоря. Само някакви спонтанни неща може да се чуят. Аз поне много не обичам да говоря по време на клип. Между сега не съм снимал много клипове. Умри бе. Беги. Това ми е едва втория клип. Първия беше един пълен фейл. Yes, ето това е другото оръжие, което стреля ракети, между другото. Ох, мале, трябва ми хелт. Fuck you. Bitch. Fuck you, mister, motherfucker. Защо са това? О май гад, те са двама, майната бе. Добре, не знам колко ще продължи този клип. Може да продължи дори до утре. Но сигурно няма да е много скучен. Имам само един абонат сега. Надявам се да събера много повече. Но всичко зависи от вас. Бати. Майната ти бе. Задници. Задниците гид. Умри ти най-накрая, бе. Умри ти, бе, майната, бе. Съм много млад. И в момента съм на 10 години. Ще съм на 11. Добре, да видим, мога ли да апгрейдна нещо или... факт, 8 дал скоро, няма да го събера. Няма да събера скоро за него. Няма много игри, но е яко. Добре, нямаме апдейти. Пичове, това смятам да бъде последното край на клипче.